29 декември. Да възпитаваме съзнанието. Днес има много курсове за всичко, но образоваността на съзнанието е все повече и повече оставена на самотек. Вероятно за това се допускат истински жестокости в името на това, което съзнанието ни диктува. Но за да се доверим на обратната връзка, която то ни дава, е необходимо да го възпитаваме. Днес ще се погрижа по-добре за моето съзнание посредством духовни четения, разговори с хора, които считам за пример, с тишината. Тишината, която ме кара да бъда със самия себе си и ме вдъхновява така, че да открия пътища, за да живея по-добре, с повече справедливост и свобода. Сега ще възпитавам съзнанието си чрез